Здравейте, аз съм Васил Тошков от Cloxy, а темата днес е ползваемостта на един уебсайт, потребителското изживяване и какво общо имат те с SEO. Моето мнение е, че те са от все по-голямо значение за оптимизацията и сега ще се опитам да се аргументирам защо е това. Има три неща, които Google иска да види от вашия сайт. Това е колко дълго потребителят стои във вашия сайт, колко страници посещава е второто нещо и дали не клика бак бутона. Това са трите неща, около които ще се върти това видео. Защо и как ги наблюдава Google тези неща? Чрез браузърът си Google Chrome. В смисъл вече не е тайна, че Chrome следят абсолютно всичко, което правите, до такава степен, че сега няма да навлизам в технически подробности, но може да си го представите, все едно ви снимат на видео. Все едно снимат всеки един ваш потребител на видео. Абсолютно всичко, което прави. Сега те не го снимат точно на видео, разбира се, те извличат от всяка една, от всяка една импресия някакви данни, там се структурират чисто технически, но ако някой се интересува от Core Web Vitals и така нататък, но те там си имат един списък с неща, които следят, но действителността е, че те следят много повече неща. Така че най-лесно ще го обясня, просто си представете, че Google гледа всяка една ваша сесия на вашия вебсайт като снимана на видео. Какво прави потребителят, къде клика, по колко време стои, кога напуска сайтът. И за да видим това, което вижда Google, аз препоръчвам да се използват инструменти, които записват всичко, което се правят потребителите на вашия вебсайт. Има много такива инструменти. И това са някои от изводите, които стигам аз, наблюдавайки уебсайтовете си чрез подобни инструменти. Тоест това, което виждам, че потребителите по някакъв начин се затрудняват, защо напускат сайта, а и всичкото това нещо се отразява положително или отрицателно на резултатите в Google, вече съвсем пряко. Първото нещо, когато говорим за ползваемост, няма как да не започна от малко скучните неща, това е навигацията. Навигацията, мисля, че там чисто от към ползваемост, който се интересува, трябва да му е ясно, трябва да няма падащи менюта, че са трудни на мобилно, трябва всичко да е изчистено, колкото се може по-малко клика, да е всяко едно съдържание, т.е. иерархията на целия сайт да е дървовидна, аз много пъти съм говорил за това нещо. Навигацията чисто от към SEO е важна, защото Google гледа на кои страници, когато влезе потребителят на начална страница, клика най-често. И според мен това са страниците, които използва в така наречените сайт линкс. Има много спорове как се образуват сайт линкс в резултатите от Google. Някой казва, това са първото меню или не знам там какво, има 1000 теории. Моята пък теория е, че това са страниците, които потребителят най-често посещава от сайта след това, защото съм наблюдавал страници, които влизат в сайт линкс, пък са в футъра, много заверени, в смисъл не са популярни, т.е. няма как да не са в някакво меню, а те в същото време влизат в сайт линк, защото са много посещавани. Така че от към навигация, от към структура, мисля, че това много пъти съм го говорил, трябва сайтът да е изчистен. Второто нещо е всякакви ненужни елементи. Това, което аз забелязах и мен просто не съм го очаквал, е, че всякакви шарени дизайни, които имат някакви забрантулки, така да го кажа, някакви по-красиви елементи в тях, потребителите се опитват да кликат на тези елементи. И това е огромен процент. Примерно, реален пример, в един наш дизайн, хоризонталната линия HR е тагът, който е в HTML, беше просто направен така, красив, някакъв по-завъртян с един елемент в средата и потребителите се опитват да кликат на този елемент, при което аз ги наблюдавам как кликат и очакват понякога по 10 пъти кликат и очакват нещо да се случи. Премахнах този елемент, в смисъл направо си махнах целият дизайн за този хоризонтален разделител и всичко се оправи. Потребителите започнаха да ходят към целта. А това е другото много важно нещо, всяка една страница да си има някаква определена цел, някакъв призив към действие. Тоест, когато потребителят влезе, вие трябва да му кажете какво да направи оттам нататък. Нещо трябва да се очаква, някакъв голям зелен бутон в началото, в края най-добре и в началото и в края, както ме е учил на лекции Калин Каракахелов. Така че просто виждам как, когато има някакви такива дизайнерски елементи, дори някакви такива по ъглите на сайта, те се опитват да ги разучават какво е това нещо, кликат там и се разфокусират от целта, която е някакъв призив към действие, зависи от съответният сайт. Може да е магазин, да искаме да натиснем бутон, например, поръча и някакъв продукт, нещо подобно. Другото нещо е изходящите връзки. И тук може би ще отделя най-много време, защото там предприех аз най-големи действия. Изходящите връзки
примерно имаме текст, той в началото и в края имат призив към действие, както нали, би трябвало да е всичко по учебник, обаче в текста примерно сме споменали нещо си и сме сложили връзка към Уикипедия. Това е класически случай. Потребителите кликат на тази връзка и това, което забелязваме, че всякакви изходящи връзки потребителите ги кликат и напускат сайта. Аз какво казах в началото? И трябва да потребителите да стоят колкото се може повече на сайта и да посетят колкото се може повече страници. Така че, колкото и да е странно това, което ще кажа, просто почнахме да премахваме от всякакви такива страници, които си имат някаква определена цел, важни страници, близки до началната, да махаме изходящите връзки. И резултатът не закъсня, просто потребителите виждам как си кликат на призивите към действие. И стоят много повече средно време в самия сайт. Така че изходящите връзки са нещо, което не ми се иска да го казвам, но просто в текущата ситуация е такава, че изходящите връзки Google пречат на класирането в Google. Да не говорим, че даден сайт може, към който линкваме, може да изтече, да стане някакъв спамърски домен, т.е. само проблеми могат да ни създадат. Така че много внимавайте какво линквате като изходящи връзки и честно казано ние в момента това правим, махаме изходящи връзки в огромни количества, защото просто потребителите напускат сайтовете, не искаме сайтовете да се класират и веднага ефектите не закъсняват, потребителите стоят много повече вътре и позициите се подобряват. Всякакви разсейващи фактори са много вредни. Примерно изкачащ поп-ъп, харесвайте нашата Facebook страница, когато някой потребител лезе на началната ви страница. Нали, той веднага може да напусне сайта. Снимайте сайта, ако имате такова нещо и ще видите как потребителите моментално някои се стряскат и напускат. Всякакви такива големи банери, особено такива в началото на сайта, всякакви реклами, всякакви съобщения за бисквитки, между другото, аз лично предпочитам да си направя сайта да не използвам никакви бисквитки, отколкото да сложа съобщения за бисквитки, така правя всичките ни проекти, защото едно съобщение за бисквитки за мен, това е моето лично мнение, не ангажирам никой с него, но за мен не си заслужава самото разсейване на потребителя, което създава. Така че ще прави се всичко възможно, но да няма такова съобщение, там всичко да е правно издържано, т.е. да не използваме никакви бисквитки и други там подобни следящи, нали? Има си вече, мисля, че всички съвременни системи има как да се откажете от това нещо. Да не вграждате видеа там от YouTube, нали? Има си начин просто да не използвате по никакъв начин трета страна бисквити. Всичко, което прекъсва, освен тези неща, които казах, всичко, което прекъсва вниманието на потребителят, аз не знам защо, но в България това може би всеки втори онлайн магазин по време на поръчката ми изкача нещо или ми изкача някакъв чат. И което е най-абсурдното, магазините, които искам да имат чат и нещо ме интересува, те нямат чат и обратното, които не искам да имат чат, там всичко е ясно, там винаги ми изкача чат и спира, спира целият процес. Тоест потребителят, когато е тръгнал да прави някаква цел, да се регистрира, да поръчва там каквото вие искате цел, нищо не трябва да му застава на пътя. Никакви изкачащи, нищо разсейващо. Практиката показва друго, защото най-малкото нещо той се отказва, а Google, повярвайте ми, той се научава пътищата и знае кога, дори в един магазин, според мен, се научава кога един потребител е завършил някаква поръчка, т.е. знае целият път, т.е. знае някакъв чест път, който потребителите влизат, примерно начална категория, продукт и накрая примерно някаква там страница за успешна поръчка и ако не е завършен този път, според мен, все повече започва да се усеща, че нали, не или потребителят като цяло е посетил малко страници, или може и така да го мерят, не знам сега как работи. Това са си мои теории. Така че всичко, което прекъсва потребителят е разсейващ фактор, което нали, увеличава вероятността той да напусне сайта. Единственото нещо, което може да използвате изкачащо и което е полезно е, когато напуска сайта, да му кажете, примерно, не да напуска сайта, нали, тогава вече може да му, когато нали, напусне там, бодито на документа, примерно му предложите промокод или нещо такова, само да се задържи още в сайта. Тоест, изкачащите прозорци може да са и нещо съобщение, то вече не са прозорци, може да са и нещо полезно. Не е задължително да са нещо лошо. И накрая скоростта. Мисля, че е ясно, че ако един сайт е бавен, потребителят, аз лично съдя по себе си, просто напускат сайта. Няма какво да се чака дори, или пък дори да се е заредил втората, трета страница, ако не се зарежда, нали, никой вече не чака и става все забързан животът, така че никой няма време да чака. Google работят в тези насока, чрез така наречените Core Web Vitals, за първи път обръщат внимание реално на нещата, които бавят, но там моята теория е, че те никога няма да са силен фактор в класирането, по-скоро целта на това нещо
това е лично мое мнение, но да ни разсеят. В смисъл Google, т.е. Google следят страшно много неща и те казват, ето ние следим тези 3-4 неща, фокусирайте се върху тях. А в същото време бедна ви е фантазията за какво става въпрос, като следение от страна на Google, но просто те винаги така опитват да ти насочат вниманието към нещо друго, както беше там. Използвате сертификати и всичко ще е наред, нали? Те са фактор. Честно казано, не са чак такъв фактор. Имаме клиенти и сайтове, които не са минали на HTTPS и продължават да се класират перфектно и дори не смееш така, как да кажа, да пипнеш. Щом всичко се класира, не пипаш, нали, разбира се. Това са нещата, най-общо казано. Поведението, сега разбира се, това е по моят опит с моите сайтове. Сигурно някой друг ще открие, че има и други неща, които потребителите се забиват и пречат. Аз се радвам някой да ги сподели, но тествайте си, има много такива, няма да препоръчвам, има много такива инструменти, чрез които може да снимате какво се случва и ще бъдете просто, нямате си на представа как ще бъдете учудени. Имахме един случай, в един сайт не можеха да се регистрират потребителите, тъй като просто чисто логически се объркваха потребителското име и името бяха наобратно записани, а те очакваха потребителите да са... Просто разминихме две форми, поредността им и всичко се оправи. Тоест понякога може някаква капча, нещо, което дори не подозирате да ви срива огромен процент от продажбите или там зависи какво се цели, нали, от самия сайт. Надявам се да е било полезно и ще съм полезен и на някаква обратна връзка и на допълнителни такива неща, които е открил. До следващия път. Чао!